Обстановката може и да наподобява малко тази в Монте Карло, но всъщност се намираме на пристанището във Варна. От тук започва 48-то издание на Рали България. Сервизният парк, всичко вече е готово, автомобилите минават технически преглед. Колко от тях обаче ще се впуснат в предизвикателството Рали България, предстои да разберем в следващите дни. 54 заявки бяха подадени преди началото на ралито, но само 43 автомобила преминаха успешно през техническия преглед днес. По различни причини останалите пилоти така и не успяха да се справят с прегледа и съответно няма да ги видим на старта в 48-то издание на Рали България, което се провежда, както вече стана ясно, в Варна и околията. 12 етапа ще видим в събота и неделя, 7 в утрешния ден, 5 в неделя. Доста засилено турско присъствие, между другото, защото не се очудвайте, уважаеми зрители, тази годишното Рали България е част и от турския шампионат, така че пилотите от южната ни съседка имат сериозен интерес към това да се представят подобаващо на родна земя. Иначе колкото до нашите отбори, Пламен Стайков със своето Mitsubishi Lancer е сред българите, от които се очакват най-силни резултати. Стайков обаче кара за Грузия, защото взе лиценз от тази страна тази година, така че евентуална негова победа ще означава, че под грузински флаг ще имаме успех. Колкото до другите ни представители, Игнат Исаев и неговият навигатор Милен Илиев с Citroen са екипаж, от който очакваме да ни зарадва в идните дни. Всичко започва утре с етапа Дюлино, който между другото е и най-дългият от всички 12 етапа със своите малко повече от 26 км. След кратка неутрализация пилотите ще се върнат по същата отсечка, която обаче се казва Козичино. Рали България в този формат за първа година по тези трасета. С този дълги етап Дюлино и Козичино. Мисля, че ще бъде интересно, особено с силната конкуренция от нашите съседи турци. Надявам се на добро състезание и успех на всички. Колко подготвени са българските екипажи? Надявам се да сме силно подготвени всички български екипажи и да се представим достойно и да победиме чужденците. Това беше мнението на Игнат Исаев, който не беше особено словоохотлив. Запазва той всичко по-интересно за след финала, може би. Иначе още данни около ралито. Аладжа Манастир отсечката, класическата отсечка се завръща тази година в 48-то издание, което за втора поредна година е във Варна, след като ралито се върна тук в морската ни столица през 2016 година. Сред пилотите тук е и Григор Григоров, който ще кара вече за своят нов тим, Григоров Рейсинг Тим. Няколко промени, разбира се, в това издание, което ще го направи още по-интригуващо. 483 км е общата дължина на маршрута, който организаторите, начело с Слави Славов, са подготвили. А ето какво мисли и Пламен Стайков, за когото ви споменах, че кара под грузински флаг. Миналата година вървяхме първи до нашето отпадане поради технически проблем. Надявам се тази година късмета да е на наша страна и на всички колеги, без авариен финал най-вече пожелавам. И изключително съм щастлив, че отново старта тук във Варна. Както виждате, тук е много красиво, атмосферата е много добра. Относно конкуренцията тази година, наистина е доста по-сериозна. За мой късмет, турския шампионат, Рали България кръг от турския шампионат и всички най-добри турци са тук в момента в България, за което за мен е голямо щастие, защото ще мога да се преборя с най-добрите от Турция. Ще дам всичко от себе си. Не мога да прогнозирам какво ще се случи. Все пак конкуренците са ни доста по-добри автомобили, но свикнал съм. Ще опитам да бъда близко до тях. По-различно ли е усещането, когато се състезаваш под чужд флаг, в случая грузински? Ами не, усещането е абсолютно еднакво. Карам под грузински флаг, защото много приятели от Грузия на моя навигатор подпомогнаха финансово това нещо да се случи.
За съжаление нямах такава подкрепа от Министерството на младежта и спорта, но се надявам в бъдеще време наистина да забележат всички спортисти в България, не само мен, за да може България да върви напред. Всички, разбира се, си пожелаваме бляскаво бъдеще за автомобилния ни спорт. Хубавото е, че тази година има повече участници, отколкото в предходната. Това, разбира се дължи и на засиленото присъствие на турски състезатели. Иначе след обеда, след като пилотите преминаха през техническия преглед заедно с своите екипажи, се проведе и традиционния шейкдаун на отсечката Аладжа Манастир, където някои от състезателите имаха чудесна възможност да изпробват автомобилите си, както и един от етапите в предстоящото рали. Разбира се, факта, че ралито е във Варна, място, с което се свързва и началото на Рали България, прави малко по-носталгично цялото състезание. Тук през 70-та година стартира първото рали, когато печели Райнер Алтенхаймер с Porsche 911. През годините и Илия Чубриков, и Димитър Илиев, и Крум Дончев са успявали да спечелят Рали България от наша страна. Родни представители, ще видим тази година какво се случи. Много говорихме за турските представители. Очевидно те действително са дошли в Варна с големи амбиции, защото в шейкдауна дадоха най-добро време първите двама състезатели от Турция, съответно Ягис Явчы с Peugeot 208 и Орхан Авчыоглу с Ford Fiesta. Имахме възможност да разговаряме и с Авчы малко по-рано през деня и да разберем от него каква е нагласата му за предстоящото рали. Авчы спомена, че вече е бил в България, така че общо взето е запознат с обстановката, но не и точно с етапите от Рали България тази година. Бил съм и преди в България, но в Сливен и Боровец. За пръв път съм в Варна. Вчера се запознахме с маршрута. Доста трудно ще е на места и настилката е коварна. Освен това в неделя се очаква дъжд, но се надявам да стане хубаво състезание. Рали България носи най-много точки, така че може да се каже, че това е най-важното състезание в нашия календар. Можеш да си осигуриш сериозно предимство, ако спечелиш, така че без съмнение ралито е от съществено значение. Ще направим всичко по силите си, за да спечелим, уверявам ви. Трябва да кажем, че организацията изглежда на добро ниво и въпреки скромният бюджет от 163 000 лева, които президентът на Българската федерация по автомобилен спорт Владимир Илиев оповести като бюджет в началото на седмицата, навсякъде по трасето е подсигурена охрана, така че сигурността на зрители и състезатели да бъде гарантирана. Какви още предизвикателства крие Рали България и какво да очакваме в идните дни, ни разказва един от съдиите на ралито, Пламен Иванов. Като най-големи предизвикателства да опазим зрителите, да бъдат, призовавам ги наистина да бъдат на правилните места и да се пазят, понеже този спорт е от най-рисковите, най-опасните и се надяваме наистина да спадат указанията на маршалите. По отношение на предизвикателствата, смятам, че тази година ще се получи едно наистина много атрактивно и много сериозно състезание с всички тези участници, които дойдоха от Турция и колегите от Грузия. Надявам се нашите пилоти също така да бъдат на тяхното ниво, за да се получат интересни битки по трасетата. Тази година има повече участници спрямо миналата. Означава ли това, че популярността на ралито се завръща и се покачва съответно? Да, с взаимни действия от страна и на Турската федерация и на българската успяхме да включим състезанието като част и от турския шампионат, което спомогна така за големия брой участници. Надяваме се голямата бройка на участници да върне отново интереса към спорта и повече хора да се завърнат около трасетата. Напрегнатият и доста дълъг, както за състезатели, така и за нашия екип ден, приключи малко след 20 часа, когато беше даден официалният старт на ралито пред храма Свето Успение Богородично в центъра на морската ни столица. Началото на ралито беше поставено от министърът на младежта и спорта Красен Кралев, който е патрон на 48-то издание на Рали България, така че всичко вече е в ход. Аз виждам, че правиме вече сериозна крачка напред в организацията на ралито и връщането на старата слава на този шампионат. Аз съм израснал с него. Рали Златни беше една от емблемите на България.
Стигнахме коефициент 20 в Европейския шампионат, бяхме кръки от световния шампионат Рали България. Знаете през годините колко много топ пилоти от световна величина са идвали тук. И аз се надявам, че след като върнахме ралито в Варна, в следващите 2 години ще успеем да надградим нещата така, че за неговата 50 годишнина да сме част от Европейския шампионат. Варна заслужава да бъде домакин на това състезание. След като върнем статуса на това рали, се надявам да има и повече спонсори, защото наистина един от символите на България, на Варна през годините, в къщи виждаме, че нивото се дига с всяка следваща година. Домакините се справили прекрасно. И от утре започваме. Разбира се, всичко най-интересно ще видите в утрешния ни ден. Ще видим кой повежда колоната и кой се справя най-добре, както от нашите пилоти, така и от турска страна. 7 етапа ни предстоят. Дюлино и Козичино, за които стана дума. 2 пъти ще карат пилотите в Аврен. Виница е включена също на 2 пъти в графика и един доста атрактивен етап в Варна, който цели, разбира се, да привлече колкото се може повече публика. Бъдете с нашия дневник и утре малко след 23 часа. Лека вечер!